Os proprietários de pequenas empresas de Ascovo, na Bulgária, estão preocupados com a transição do país para a moeda única. Temem que esta possa ser mais uma crise que o setor empresarial terá de enfrentar. A família Terziev abriu a primeira loja de produtos biológicos nesta cidade búlgara há mais de 10 anos. O pequeno negócio já ultrapassou várias crises e agora enfrenta um novo desafio, a chegada do euro. Nikolai Terziev já começou a etiquetar os produtos com a nова moeda, mas falo com inquietação. Това, което ние реално виждаме, е всъщност цените непрекъснато се повишават и приравняването на България към евровалутата. Това не е най-големият ни проблем. Голям проблем е винаги онова, което повишава цените, защото нещата са много прости. Когато цените се повишават, а покупателната способност на населението не се увеличава, което е реалността в момента в страната ни, това, което се случва, хората пазаруват по-малко. Като пазаруват по-малко, вие продавате по-малко. Janeiro é a grande preocupação. Durante o mês, o leve e o euro estarão ambos em circulação. Знаем много добре, че хаоса предстои началото на януари. Всички хора, които идват от януари месец, ние трябва да им връщаме в евро и трябва да смятаме цените в евроцентове. Ние непрекъснато ще трябва да обменяме левовете в евро, което означава, че трябва да ходим в банки. Едновременно трябва да работим, едновременно трябва да сменяме парите. Чисто физически просто нямам представа как ще се случи това упражнение. Apesar da desconfiança, há clientes que não olham para esta mudança de uma forma tão pessimista. Много се радвам, че България ще приеме еврото. Надявам се икономически това да помогне на държавата. Нямам притеснения. Инфлацията мисля, че не е свързана с еврото. Инфлацията е свързана с други неща. Надявам се, че всичко ще мине добре и няма да има изкуствени увеличения на някакви си цени. Aqui não há pressa para trocar as moedas e notas. Евро вече? Не, нямам такива много. Абсурд. На този етап смятам да бъда оптимист за собствените си мисли, а именно да вярвам, че няма да се случи. Държим на бъдещите пари. Абсолютно. A partir de 8 de agosto, todos os preços de venda no retalho devem ser apresentados nas duas moedas. Todos os bancos devem trocar o leve até ao final de 2026. Já o Banco Nacional da Bulgária trocará as notas e moedas para o euro por um período ilimitado.